Здравейте на всички, добре ще в моя канал, съм Пияша. По днешното видео ще правим Get Ready With Me. Искам да ви покажа, че съм банята, защото току-що съм върнал в моята разходка. Окей, с кифла. Добре, започваме. Така, взимаме малко водичко от чешмата му, да се вземем лечицето. Все пак не мръсна. Така, взимаме мицеларната вода на плен. И слагаме върху ръката малко потъмъкта. Вършим памука, просто на мен литри. Така, мазам се. Така, съжалявам, това беше минало. Ако ви е напълно неровно. Добре, слагаме пастичка. Окей. Разправим тази много хубава. Назовете ми такова води да държи бели, които не е много мразни, защото ги бяха много жълти. Добре, сега ги ми още време, като ги зная. Добре, измихме ги. Сега ще пускаме с хидрачерската парфюмче от Лили и другия. Да, те не искат да ме напармаха след. Добре, това беше част на нас. Да ви хареса Get Ready With